Уважаема госпожо председател, уважаеми колеги, уважаеми господин Венев. Така, чухме разговори, такива, които не съответстват на поканата, господин Венев. Тук на ръба на политическото говорене. Експертните отговори не бяха чути, за съжаление. Ако нападките са срещу народни представители, съответно такива, които нападат директори на специални служби, аз мисля, че влизаме в омагьосан кръг. Затова смятам, че трябва да се зададат правилните въпроси. А правилният въпрос е кой, как и с каква технология е имал намерение да съхранява неправомерно придобита информация. Отделно от това, установени ли са по безспорен начин доказателства от извършената проверка, поръчката, инициативата на генерал Атанасов и от друга страна кариерното повишаване срещу лична лоялност квалифицирано ли е като евентуално търговия с влияние? Това са въпросите, които са изключително важни, защото стигането на проблема до личността на генерал Атанасов не е съществено. Съществено е дали има състав на извършено престъпление, а това ще отговори, ако служба военно разузнаване е стигнала до край да си свърши работата. Ако някой имал намерение да ползва информация, придобита по нерегламентиран начин, той няма как да не е имал и съответно технология, по която да я съхранява и ползва някъде. Моля да отговорите на тези въпроси, които да ни дадат експертното становище на служба военно разузнаване. Имате думата за отговор, господин Венев. Моля, вземете пак картата. На въпроса кой, как и с каква технология има намерение да съхранява класифицирана информация, аз мисля, че отговорих. Няма как извън държавните институции, ако трябва формално да отговоря, да се спазва Закона за защита на класифицираната информация. Има ли доказателства, че по проверката, че поръчката е от господин Атанасов? В момента върви разследване от компетентните органи, тъй като ние не сме компетентни да извършваме такива действия срещу или по български граждани. Просто не е забранено по закон и влизаме в една друга... Аз това, което мога да извърша срещу български или по български граждани, на собствените ми подчинени. Моите подчинени могат да ги проверявам, разследвам в кавички, да им проверявам банките, да им по закон. Да ги карам на детектор да ходят, да ги тествам и така нататък. За останалите български граждани нямаме такива правомощия. Тоест ние считаме, че сме си свършили работата, изяснили сме какво е състоянието в службата. Изяснили сме, че двамата офицери писали рапортите, минаха детектор успешно, смисъл, че вярват, че това точно така се е случило, как са го написали, и сме го дали на прокуратурата за по-нататъчни действия. Ние сме на разположение на компетентните органи. Те вече дараха обяснения, службата е на разположение. Предоставили сме като приложение други редица неща, разпечатки от телефони, разпечатки, казвам, от телефонни разговори, разменени СМС-и, понеже за СМС става въпрос. Всичко е предоставено на прокуратурата и ДАНС. Те са тези, които могат да привикват за даване на обяснения първи път, втори път. Имат си собствен инструментариум, който биха могли ефективно да използват на нашата територия, за да установят това така ли или не е така.
Квалифицирано ли е като търговия с влияние? Сега, определен е опит за овладяване на службата с лоялни хора. То се казва в рапортите. Пореден такъв, тъй като предишния инфилтриран е бил отстранен, беше отстранен от нас. Има ли състав на извършено престъпление? Това мога да отговори прокуратурата и ДАНС. Аз не мога да си го позволя да кажа има ли състав, но има предпоставки за сигнал до прокуратурата за образуване на досъдебно производство. Това е ние, което може да направим. Ние имаме достатъчно убеденост и данни, за да пуснем този сигнал до прокурора с цялата отговорност. Но всеки е невинен до доказване на противното. Доложих. Благодаря, господин Венев. Преминаваме към